защото той ма настигна. Яко си изджескал, човек. Аз просто изведнъж видях как през средата на гърба ти се появява някаква гума. Аз не виждам самия момент на изтъркалване. Просто където трябва да има гръб и каска, изведнъж някаква гума. Викам, то са падали и после виждам главата на една страна. Викам, ясно. Сега си еба мамата. Не, аз имам... После къшкора няма къде го влачим. Еми, нека ти ще го завържа на... Аз по-скоро бих си я направил с къшкори и така нататък. Добре, аре слези. И ще ти изчакаме долу и ще го направим. Аз по-скоро и тук си я направя. Защото да се пусна като хората, защото ако карам додолу така, не знам да не прецакам много гумата. То е много... Със сигурност. Със сигурност ще е прецакам. За това ми е основно. Казвай какво правилно, не знаем дали... Викаш, горе го фърляме там, после от буса го прибираме. На следващото качество. Не, аз бих си я направил. Мултитул щанги имаш ли? Имам щангички, които трябва да свършат работа. Тия? Трябва ти. Твоите са по-хубави. Ами не съм сигурен. Телефон имаш ли? Ще караме главата, усещам някаква болка. Май имаш малко цицино. Дето се изтрескал в каската. Червеничко е, да? Нали казах, ще ви чакаме при буса? Не знам, ако искате действайте, сега ще се справя със сигурност това нещо. Добре, ама виж от към инструменти, ако трябва ти оставим нещо. Имам щангите. Ами имаме такива щангички, които са доста здрави. Не, това е по-хубаво, по-долу ще ми го дадеш. Като за начало ти трябва и мултитулс да свалиш предната гума, иначе нищо не да направиш. Имаш... Помпа? Това се е изкривило. Помпа и такова. Видяхме, че имаш и патронче. Не, патрон нямам. Помпа имам. Ема то сръчна помпа, моля ли да раздуеш гумата после? Като ще си на безкамерна. Какво? Сръчна помпа, как ще раздуеш гумата? Не е безкамерна, нали му давам вътрешна. Тя е... Не, аз ще си сложа къшкора, той къшкора ще си помогне на... Той инсърта държи гумата да разпаната. Колко патрона имаш? Искаш ли да ти оставя още един? Аз няма смисъл от патрон. Имам 20. Е така. Пресна, вчера купих. Не, нямам нужда. Чуй как издиш. Тя си излезе като пиджик. Знаеш, това ми първо скъса на спица от 10 години сигурно. Тихо. Тия щангички са супер. Не, те няма как да... Аз от ролчето, нали си, взех на Витория един инсърт. 2 щанги щупих точно докато затварям последните 2 спици. Проблем, сега трябва да намеря парчетата от щангите, дали са в гумата или са в мазето някъде. Може да ни трябваше тук към диска, точно. Ако ще слагаш вътрешна, трябва да измием бозата. Нищо не ме да миеш. Нямам свинска опашка. И аз това проверях за опашка. Аз винаги нося, ама последно, нали аз връзвах спици. Да вържи спицата за другата. Ще измахаме така. Добре, ще не изкарвам. Проблема сега идва само с почистването на... Тя и тая е фанала пътя, между другото. Да. Ще стегна малко. А защо трябва да се чисти? За да залепи друга лепенка. Имам лепенка така, която да се запълня тук дупката. И да се стане Не пак. разбирам, нали слагаме вътрешно? Не. Слагаме вътрешно. И тогава да я прибират. Да. Тук прибрах всичко. Абе, суха салфетка, дали имаш ли? Как, кърпичка? Да не се занимаваш. Точно това се сетих, че имам. Чакай с една кърпичка ще завършим. Имам и За да мога да суха. фане. Добре, дай. Мисля, че сухата е достатъчна. Това салто обаче аз. После ще видим на видеото. Как? Не, браво.
че в общи линии не знам и какво снимам, защото вчера си купих тази камера. Тя с една нищо няма да направи. Ма не бе, то... Аз го изчистих. Сега я спрях. Така само. А той говори. Да, разбирал английски и мандарин. Ти разбира се на мандарини говори. То ми е по-нейтив. Ама ле, така се реши, че цела лента ще навива. Такова нещо не съм виждал. Баси работата. Почнем от другата страна. Има още една да му... Да. И с нея, даже две имам. Чакай. Значи трябва да си сложи синешки опашки. Просто нещо ми спря предната гума такова и аз предполагам, че е там на кол, дето го свърлих. Стана ли? Аз ще Почти. разбих тая. Ако си съвсем готов, както трябва. Почти. Тогава това. Ще го върна тук. Къде отиде салфетка? Така да излезе. Да, пак ще пробвам. Само дръж. Да, държа. Думата. След това един месец. Антибиотика не после да почва. Вие казвате, че няма смисъл по време на антибиотика, но се по-добре след това. И само че попрецакали. Те стоят една година в мене. Те са два, да. И сега тая, ако не стане, свалям вътрешната. Един месец не мога да такова, значи викам Арес пробия. Не става. Арес си модиум. Суперан. А ти как се чувстваш кръка? Да, Как е кръкът? само да не го пристегнем. Аре пак. И са още не сме. Сега съм добре. Обаче, да. Това ако имам... Голям успех. Успех съм се правил. Понеже месец нищо не пиеш. Тия неща. Понеже нищо не пия. И се чувствам и труп, нали? Викам, аре, викам тръгвам на тренировки. Не да ударя ги Те са с кукичката на щангата, ако искаш. Ето по-скоро. Да притиснем тук, където е ръба точно. Така, хубаво. Обаче, като я сме натиснали, изляхме соса. Няма страшно. Ще свърши работа. Така, че се слагам. С бозата никога не знам как се играе. Добре, че моята запече. Не, чакай, аз трябва да сложа. Чакай, знам, моята или твоята страна прибираме до край? Твоята, защото гледам да някакъв диска. Ага. И той е цепка си, бая. Не е диска. Така, сега, най-забавното. Този кашкор е 20 седмица. Ти си самоубиец, братле. Ами не, защото старото колело беше 20 седмица и... Да, фания в двата края. Не, аз е така отдолу и нагоре мисля да го издърпам. А бозата? То е едно по едно сега. На бозата вече Има да залепне. Ти кара ли го кашкор? Почти. До някъде. Сега, с гената държим в двата края. Ще сумаеш А моли да я настъпа е тук? Можеш, да. Супер. Е така. Идеално. И се гледа да не падаш по дръпката. Че си без каска. Старая се. Остана една педя с 3 спици. Готово! Еба! Добре, убивам. Помпим. Да надувам с един патрон. Я надуй се. Не го така. Няма смисъл го хабиш. чакай да видим дали ще захапе с помпа. Точно не захапе. Аз мисля, че ще захапе. Сега ще има ръкопашен секс. Защото не си виждал моите помпички, където я нося отзад. Това да не се вижда. Що да носиш отзад? Това съвсем контекста на идването на зал. Знаеш колко е деликатна помпа. Не преди чантичка.
Сега ако кажеш, че и кюфтета не ядеш, значи хефтер си. Ма тя наистина е някаква така съвсем като спринцовка. Точно от към крака ти трябва още да излезе. Виждам, че излезе. Гледам, от другите страни е окей. Дайте смена за малко, че то оставаш без ръце. Не, аз доста здрав по принцип. Стана малко. Точно се чуда. Спирин хила чорапките ли да дойде? Дай да удара 20 помпи. Добре. На твърдост. Още малко. Не, ние се чакаме долу на буса. Още? Ами да. Чакай. Ама да я видим от другата страна как е между другото. Не изпука вече. Със сигурност се изляза. Аз зимата ще трябва да идвам при тебе, Гена. Че средното даде фира. И чорапки малко се пързалят. С това Толкова под мен, че това силикон. Но точно. Къде отиде? Ами мисля, че добре така. Това го забърша ли от тук? Ами, Ще фърчи по тебе. може леко. Благодаря. Еми, супер, много благодаря, момчета. В играта сме. Тая страна, всичко окей? Да. Има ли още сос? Благодаря. Кой път не знае сега, че ми затвори? СОС от телефона. Не, това е друго. Дай хартийката да я събера тук. Аз не тук направо ще ги събера. Направо ги дай. Тези покуци тук. На много ебано место паднати. Те как изродски стърчат и чеповете от това дърво. Отгоре още като го видях и се спекох. В смисъл, само дървото като го видях. И понеже не мога да си намеря линията, нали, и викам, най-вероятно ще е хуле. В този момент ти реши да избягаш от хуле. Аз так ги знам и аз се качвам винаги от горната страна на лодата. Да, бе, видяхте и даже се замислих на следващия момент. Не е влезнало от другата страна. Защо не дойдох с шортите с протекция? Точно тук ще не запази двете страни. Виж какъв тъпанар съм. Следващия път поларно. В крайна сметка не излизаш от вкъщи с идеята да се пребиваш някъде. Ими аз заради това смисъл все по-леко вафла. Аз даже мислих и без ризница да идва, но добре, че не това е толкова. Да, ризницата според мен те спаси, защото аз отгоре те видях, чух си удари и върди. Да, тия пътя. Аз се ударих на това, но обаче няма никакъв. Просто е тук, защото аз съм си 6-6-1, тогава ще имат една D3O и тук с протекция странична. Точно щеше да обере място, където се изцели. Тя не е случайно там тази протекция. Да. Ах, клона. Гледай, едно пускане, две падане. Направо. Тази фулия се хвърлих. Там е един клон, просто от предната гума да се надигна, цак е така да стана и ми бутна, аз както караме така с педалите, просто ми бутна този крак и ме фърли от колелото. Сериозно? Къде горе фулия ли? Да. Аз ги видях тия двата клона и Ма и стреля, а не, аз ги махнах тия двата, те да се имаше пак. може друг. Мислех да спра да ги махна, ама някой ми беше на газа и вижте Какво момчета, 1,5. Въпросът е още колко шанс ще дадем да изорем пътеките. Вижте с коли. Ето и от някакъв моторджия има тук остатъци. Еми, тук явно се правят неща.
дърпа без да го откача. Дърпа го на макс. Да, само го разхлапвам. И си я влади, аз нещо не мога. Същото път сега трябва да съм без ръкавици, за да го направя, просто издваля ми ръкавици. Сега само това трябва да мисля как да го вържа. Мисля, че ще трябва. Това мислиш ли, че ще го възстановиш? Не, няма да го възстановя, да не го... Да пробвам да го защипа тук на чантата на кръста ти. Не, аз ще го таковам. Аз имам с какво да го вържа. Добре, значи ще покараме до онова тясно. Тая, която караш на преди това, се накарал, само ще е състезание, има състезава и дървени рампи. И скокчета по нея, имаш щупени рампи по нея, сега вече нищо няма. Но моторджиите съвсем са изгорели. Имаше и малки скокчета. Сетих се най-накрая, като излязох от тази рекичка, като съм минавал от там. Много ли добре? Понеже безумно колесо линии. А тази прямо изискане нямам идея да се. Крепенето на колелото става трудно. И то като почне да отпуска адреналина, тогава вече става тъпото. Там е мръднала каска. Готино прилича на тюлен така без козирка. Така е по-аеродинамично. Но ето, в смисъл, това беше идеята на козирката. Тя е 40 кг. Козирката ли? Ами аз много, последните 3 седмици много я облъсках вече тази каска и малко ме се притеснявам вече. Мъщението на каската. Така ли? Я дръж. Аре, много като знаеш. Тая човка. Аз чупих като беше на раницата и бутах там обиколно на алея и ми закачи се дам цяла козирка. Ние бяхме заедно, когато се чупих аз парашута. Много хора. А не бяхме заедно, защото не бяхме изгодни. Моята така беше тук отстрани, чак ми падна колелото на една страна, ми падна... Start recording. Еми, айде. Предполагам, че... Start recording.